Време за пазарния ни коментар тази сутрин, който е посветен на златото. Цената на благородния метал на спот пазара достигна вчера рекордни нива. Тройунция се търгуваше за кратко над 2525 долара, преди да отстъпи до сегашното ниво от 2516 долара за тройунция. Сега ще коментираме темата с Крум Атанасов, собственик и управител на iGold. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се присъединявате към нас, господин Атанасов. Златото чупи нови рекорди в седмицата, в която ключовото събитие е годишният икономически симпозиум на Федералния резерв в Джаксън Хол и очакваната реч на Джером Пауъл за монетарната политика на САЩ. Каква е връзката между двете събития? Очакванията са той да препотвърди отново сваляне на лихвите съвсем скоро през септември. Това е основната причина. Общо взето ние видяхме как за няколко дни буквално се променят настроенията в FedWatch за това как ще бъдат свалени лихвите, с колко, кога и така нататък, което като цяло означава, че Федералния резерв няма конкретно решение и то се взима месец за месец, както каза Пауъл още в началото на годината, че така ще бъдат взимани решенията, но златото ясно показва с новите си върхове, че общо взето очакваме да видим едни по-ниски лихви още септември. Какви други фактори оказват влияние за поскъпването на златото напоследък? Нови квоти от Централната китайска банка към търговските банки, които се очаква да започнат купуване на още злато след паузата. Това е един от основните фактори. Разбира се, геополитическия риск, който дебне навсякъде за всеки ъгъл буквално. Знаете, че имаме все още възможност за разширяване на конфликт за Близки изток, Израел, Иран. Имаме там нещо като ситуация, което съвсем скоро може и е възможно да се случи, особено в зависимост от изборите в САЩ. Имаме навлизането на Украина в Русия този път, в Курск. Така че следят геополитическото напрежение, централните банки и очакването на понижаването на лихвите са причините за това да гони чисто нови върхове. Господин Атанасов, данните показват, че в последните два месеца има увеличение на средствата, които се насочват към борсово търгуваните фондове, инвестиращи в злато. Какво е мнението ви за търсенето на злато като актив убежище в момента и в България? Наблюдавате ли тази ситуация? Не, разбира се, насочване към борсово търгувани фондове, каквито в България няма, по-скоро увеличаване на интереса към покупка на физическо злато. Има интерес, особено при големите движения. Нали, ние имахме в последния месец две движения надолу-нагоре, така че когато има големи движения на златото, в цената на златото, винаги има увеличаване на покупките, независимо дали цената се движи в негативна или в позитивна посока. Съвсем нормално е отново пазарите да отиват към ETF-и, към борсово търгувани фондове, с злато, поради простата причина, че сами знаем, че имаше и така силни рецесионни данни. Имаше едно изтриване на няколко трилиона от борсите, което автоматично води до това, че пари се насочват от акции към злато. От звеното за управление на активи на инвестиционната банка UBS прогнозираха, че цената на златото ще достигне 2700 долара за тройунция към средата на следващата година, на 2025 година. Има, знаете, още по-бомбастични прогнози, има обаче и така анализатори, които предупреждават, че така предстои волатилност и резки промени в цената и нагоре и надолу в цената на златото. Вашият коментар и очакванията ви примерно следващата една година? Волатилност във всички случаи се очаква на всички пазари. Трудно е да правя в момента предвиждания относно цената, поради простата причина, че имаме
нали, двама кандидати за президент в САЩ, които имат много различни подходи към икономиката на Америка. И в двата случая, нали, при Тръмп говорим за сваляне на лихви, което и то може би по-агресивно чрез натиск към Пауъл, което обикновено означава, би трябвало да означава покачване на инфлацията отново. Да, пък при Харис говорим за съвсем други неща. Нали, там се говори за ценови тавани, за повишаване на корпоративен натиск и така нататък, както и за повишаване на данъците, нали, до 26%, което общо взето също може да означава, че няма да бъде погасена инфлацията, а напротив ще бъде засилена. Така че зависи от това кой от двамата ще бъде избран и какво той ще не прави чисто икономически, също има много голямо значение. Според мен 2700 е основателно, но има страхотно много фактори в момента и е трудно прогнозируемо точно колко би стигнало. Очаквам да има умерени ръстове, не очаквам прекалено големи. Нека да довършим темата. Какво би се случило с цената на златото, ако Доналд Тръмп се завърне в Белия дом? И какво би се случило, ако Камала Харис бъде избрана за следващия президент на САЩ? Доналд Тръмп, както казах преди малко, е човек, който твърди, че ще спре рецесия в стил 1929 година и ако не бъде избран, едва ли не, трябва да очакваме рецесия в стил 1929 година. Какво означава това? Означава, че той ще натиска Пауъл, който, нали, ще очаква да бута лихвите повече от нормално, което вече ние знаем, че той е правил, за да може съответно да задвижи финансовите пазари и да пуска твитове в тук и там, че той е причината за движение на пазари. Точно взето очакваме Тръмп да иска бутане на лихви. Това ще означава засилване на инфлацията, която за пръв път е 2,9%. Която върви към нормализиране в конкретния момент. От Тръмп очакваме бутане на лихви агресивно, намеса в дейността на Централната банка и съответно връщане на инфлацията. Това, което очакваме от Харис, натиск върху бизнеса, слагане на ценови тавани върху бизнесите, които произвеждат хранителни стоки, увеличаване на корпоративен данък, което общо взето след това колосално печатане на пари, тези бюджетни дефицити го очаквахме да дойде в някакъв момент, защото при 35 трилиона бюджетен дефицит е ясно, че няма запълване, освен ако не бъдат дигнати корпоративните данъци. Нещо, което е ставало и в миналото. Това е възможно, беше възможно да дойде както от дясно, така и от ляво, да иде от ляво. Така че при нея имаме това. И разбира се, и при двамата можем да очакваме Харис обещава общо взето индиректно печатане на пари допълнително за спасяване, за погасяване на инфлацията, обещава печатане на пари, което, разбира се, знаем, че няма как да стане. Така че в общи линии инфлационния вариант го има и при двамата президенти, но по различен начин. В единия случай ще дойде от свалянето на лихвените нива, в другия случай би дошло при Харис от увеличаване на харчовете. Ако насложите всички така очаквания и политики, които ще следват съответно Доналд Тръмп и Камала Харис, при кой от двамата златото би имало така повече предпоставки за увеличение на цената? Според мен и при двамата, единственият кандидат, при който не очаквахме инфлацията да остане, беше Байдън. Общо заето той беше единственият, при който нямаше
нали, някакви ексцесии. В случая при Тръмп и Харис това, което виждаме, отново говори за инфлация, въпреки че и двамата твърдят, че искат да се спорят, да се борят с нея. И на финала започнахме разговора с предстоящия годишен икономически симпозиум на Федералния резерв в Джаксън Хол. Да го завършим и с него. Сега основният сценарий, който се очаква, както и вие казахте, да бъде потвърден от Джером Пауъл, е предстоящо намаление на основните лихви с 25 базисни пункта. Какво обаче би се случило с цената на златото в следващите дни, ако това не бъде потвърдено, ако бъде намекнато, че може да няма предстоящо намаление на лихвите, или пък нещо друго, ако бъде потвърдено, че могат да бъдат намалени основните лихви с по-висок процент, например с 50 базисни пункта? 50 базисни пункта според мен биха изстреляли автоматично златото на високо. 25 базисни пункта мисля, че вече са отиграни в цената на златото, а колкото до 0 съмняваме въобще да има такава възможност. Благодаря ви много за този коментар и успех. Крум Атанасов, собственик и управител на iGold.